Бъдещето на една нация, това са децата. Това са младите хора, които се възпитават, трябва да се възпитават наистина в един дух на добродетели. Матерена, колективният спорт, индивидуалният спорт, най-вече колективният, се възпитава лоялност, уважение към колегите. В футбол не може да вкара сам гол, трябва да ти подадат, някой трябва да го изработи. Има едно уважение, което го има на терена. Значи много по-добре на стадион да подкрепяш, да спортуваш, отколкото тук клавиатурата. За всичко това обаче трябва да има база. Човек за да отиде на стадион трябва да е сигурен, че ще оцелее. Казвам с огромно съжаление. Виждате при какви условия си играе футбол в България. Не говоря за Пловдив, не говоря за провинцията, не говоря за Русе, не говоря за Варна. Кои стадиони в София отговарят на изискванията? Ето тук хората в футболен съюз, пожалуй, Ташка, другите да кажат. Георгия Спорухов отговаря ли? Всички стадиони без национални с известни контроли. Абсолютно. Абсолютно. Базите отговарят ли? За ги накаращи деца спортуват, а те искат да станат като Барбатов, искат да станат като Исус, искат да станат като Чик, искат да станат като Баби Исус. Трябва да отидат някъде. И там, където са създали тия футболисти, при които са препланени, трябва да бъде дадена възможност на тези деца да го постигне това нещо. Няма по-нормално нещо, един отговорен български политик, един отговорен политик на всякъде, където има по света, освен това, да се погрижи за бъдещето на тази нация. Моето уважение към българските пенсионери, към средната възраст, но децата са нашето бъдеще. Уважаваме нашите родители, нашите деди. Но децата трябва да се задават и трябва да им бъде дадена възможност да се развият като здрави и прави индивиди. Спортът, арена, зала, стадион е мястото. Нека първо да тръгне от масовия спорт. Нека се даде възможност на децата да спортуват. Стадионът е окей. Трябва да се направи. Не може да не се направи. Фена, една дама, как отиде на стадиона, като няма туалетна за жените? То е ужасно. Моето уважение към родната полиция, тя ми казва, мятахте камъни. Ама кой ги донесе тия камъни на стадион? Те нарастат по дърветата като круши. Значи са били на стадиона тия камъни. Ами ако беше направен този стадион като Васил Левски, нямаше да ги има тия камъни. За това говорим. Нека всеки да даде. Да, избори има. Лошо няма. Нека господин политика, който го организира, нека да върви нагоре, но нека да изтегли обществото, града със себе си нагоре. Какво лошо има един човек да се развие и да помогне с други? Нищо лошо няма. Лошото е, че се срещат само за това, за което каза колегата, за избори. Не вярвам, че е така. Не искам да вярвам, че е така. Така че наистина срещата е много добра. Но нека да не е само среща, а нека от нея да приеме абсолютно всичко. Грижата за малото поколение, това е грижа за самата България. В противен случай ще останем само на хубаво географското медие. Благодаря.